Добър ден, казвам се Калин Хаджиколев и съм инженер-технически ръководител в Artex Engineering от 2004 година. Отговарям по част довършителни дейности на поверените ми обекти. От мен и моят екип се очаква да работим в почтеност, иновативност и то по стандарт, надхвърлящ положителните очаквания за качество на нашите клиенти и да осигуряваме своевременна и надежна гаранция за извършените дейности. За да постигнем функционално и естетически адекватен дом за нашите клиенти, който да бъде обитаван с лекота и радост в здравословна среда, използваме екологични, доказано добри материали и технологии на реномирани производители. Високото качество постигаме с постоянен контрол на дейностите, като работим по обучение и усъвършенстване на професионалните умения на нашия екип от майстори и работници. Фирмата ни осигурява възможност да посещаваме специализираните строителни изложения в България и извън България, от които получаваме ценна информация за новостите в строителството.